хора, аз съм Робъл с Gameplay и днес ще ви покажа как да се направи сервер на... Как се прави сервер на CS? Да. Първо път влизате в CMD, пишете ipconfig. Да, ето. И копирате това нещо. Ето, надолу. Натискате Mac. И думата на копирате. Натискате Enter. Твърто е Google. Да, но е флегматичен, бавен, смутан, карал на ръка. Хайде, компа ми е флегматичен. Да, първото оставя тук. И докато заради, утре ще стане. Айде. Да. Пишете на потребителско име на парол админ. Опа. Да, искате входи лента. Сега ще искате на това тук. И чакайте само за малко. Ще чакате. Да. Добре. И така. Искате на Add New. Да. Порт. Порта какъв искате да направите, но аз ще направя да седем... Да, той е порт. IP. Сега ще чуете. Къде да намерим IP? Ето от тук, разбира се. Пишете това IPv4 адрес. Марк. И го пърте внимателно. Enter, за да запомните. И слагате. Правите го на това, ако не спиете на Minecraft сервер, правите на това. Искате Save. Да, Save ми. Сега. Влезте от това на малко и слагате на CS, свойство и е това. Перте. Да, е това. Искате, тъй като аз гледам тук на ръката, това нищо. Сега. Гейм. Сега избирате дали следващия на Half-Life или на Counter-Strike. Избирате си име на сервера и ниво. Тъйто моето ще е... Да, е DSD. Задължително го прави това на интернет. Колко човека искате да е... Колко човек ще е макс на сервера? Портът, само че този порт... Чакайте. Портът, който е ето тук, трябва да го... Същия порт, който е тук, трябва да го напишете ето тук. Да. Тук парол е задължително. До 9 цифри, как искате си я правите. И това не го препоръчвам, защото е много лагаво. И така, зареждам. И да, ето. Така. Тук играта, IP адреса, плеерите, времето, всичко си. Да, конзолата, кой ще играше бамата е тук. Часове, дни. Лайк. И така, щастливи сте, всичко е окей, но не е всичко окей. Тук има една грешка. Това IP е само за вас, а не за другите хора. Затова влизате в Google и пишете. Чакайте. Да, моето IP. И да, това първото. Моето IP адрес. Какво моето IP адрес? Да. Ето това копирате. Влизате в това. И сега. Портът трябва да го замените. IP-то трябва да го замените с това, което сте копирали от интернет и порта си оставите същия. Значи,
Създай. Така. И ако искате да си пишете, аз ще го пиша. Така. Опа. Чакайте малко. Хайде. Така. И порта. 2. Да, ето порта. Така смисъл ще изглежда сервер. Когато искате влизайте в него. И така, ако искате влезете в него. Да, не го копираме. Ето това ще давате на вашите приятели или ако постите някой лист, сървъри на CS, това ще го давате. Не това. Защото това е само за вас. В смисъл, че може и от това, вие и от това IP да си това IP влезете, но това може. Но това може всичко. Това, да, влизайте си от това IP, давайте го. Да, така пляри, така тук е малко така течета, ако искате. Нагоре. Това от мен, надявам се да ви е харесало. Надявам се да съм помогнала на някой. Ако има нещо, пишете в коментарите, долу ще се питам да отговоря на тях. И да, това беше от мен. Надявам се да съм помогнала на някой. И чао!